И ми казвам сам и такъв напред тъдъм, никаш си. Снимайте жълтата водица. В момента правя видео. Оле, значи се чуваме. Шимах е Yellow Submarine. Yellow Submarine. Yellow Submarine. Yellow Submarine. Yellow Submarine. Я да видим Боби. Аз ли съм трасти. Не знам дали те хващам. Аз съм на тръстиката, здравейте, в ролята на гребеца. Приятно ми е хрисано. Така, продължаваме нататък. Добре, това видео е добро. Вижте, това ще се хване всичко. Харесахте си дънерче. Да. Ако някой е огладнял, има круасан. В момента ви снимам. Момент само. Завършвам. На дъното. Две вързани коканота. Едното не мога да хване посоката. Така. Това е какави сирма отзад. Сега ще ви я покажа. Аз мога репортерски да обясня. Така, ето, обясни сега за какво става дума. Значи, нашето кано непрекъснато криволичи и не защото ни мързи да гребем, ние си гребем, но изминаваме два пъти повече разстояние от останалите, защото се движим на зигзаг. И затова сме се бързали за предното кано, за да поне да ни дава посока. След малко ще погребем ден. Управлявайте от време на време, да не сте вън дъхер. Чакай сега, ние правим видео в момента. Така, ето сега. Тук двамата мъже се опитват да хванат някаква посока, но уви, за съжаление не се получава. Минаваме два пъти разстоянието на зигзаг. Река Велека, ден трети и ми падна греблото. След малко ще се видим пак.